Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео, което съм сигурен, че ще ви бъде адски интересно. Предстои ни да ходим на Airsoft. По принцип, до сега съм стрелял единствено с истински оръжия и не съм ходил на пейнтбол, нито на това. Така че нямам търпение да го пробвам. Нека не губя повече време, тъй като не ме чака малко път до там. Разбира се, вие ако искате още подобни влогчета, не забравяйте да счупите лайк бутона и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Разбира се, може да си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, от сега нататък всички подобни влогове ще може да ги намерите под формата на плейлист в канала ми, така че да ги разграничавате от игрите и когато пожелаете да гледате нещо различно, просто да натиснете там и да видите абсолютно всички влогове. Забравих да си взема SD картата за камерата, която си ползвам по принцип за музиката в колата. Опаля. Тъй като нямахме време за закуска, експресна от магазина. Когато очилата ви се запутат, кое ще стане със сигурност на това време, най-безопасно е, сложите ръцете отстрани и ги отдалечите от лицето и ги раздвижите. И евентуално след една-две минути ще виждате. В общи линии, като тичате и спрете на едно място, веднага ще се изпутат. Може да си го планирате, евентуално. Когато се изпутите вече, потечете и трябва да се забършите, разбира се. Пащате някой другарче в базата. Там, скриват се в мене, свалят и забърсвате и свалят по най-бързия начин. Пак казвам, в базата, гледащи по възможност посока, не терена, т.е. полето или където да било. Нали, теоретично, където не би трябвало да може да дойде топче. Въпреки че рикошират, нали, някой от вас ще може да ви гръмне. Затова за очилата ще ви помогна много отговорно. Повечето не се усещат, свалят ги. А добре, ако вече имам очила, те не ми стават отговорно. Това е единствена шанс и трябва да следиш твой, защото няма да... Най-вероятно ще... Не, просто ще се щупат. Със сигурност още на първо стопиш. Всички разбрахте за очилата, нали? Да. Аз ще ви припомням по време на игра, като вие някой без очила, няма ми се сърдите, може да викна по вас. Просто не сте не случи много опасно, това ми е работа. Попадение по вас, репликата, екипировката, връзката на обувката си считате за ударен. Дигате високо ръка и викате силно ударен. Правете и двете, понеже някой път не се чува или не се вижда, за да стреля по вас. Ще ви целят повече отведнъж, разбира се. Нали, не очаквайте, че си кажете ударен, играта спира. Не спира, ако има човек зад вас, ще ви целят още 20 пъти. Това не е повод за скандали, вербални нападки, атаки и така нататък. Просто казвате ударен, но по най-бързе. Значи правите някакви крачки встрани, нали, да не сте огневатели и си отивате към базата. По пътя към базата е хубаво, казвате ударен, минава нещо, да вдигате ръка, да помахате, нали, така че хората да знаят, че сте ударени. Па ще ви оцели някой, който просто се появи от тегълчето и ще пусне пет топчета по вас. Нали. Нормално и мен не целата се да се на всяка. Така че няма да се сърдите. Така вие сте на трещия. Ще има респауна на мъртвилото, ще бъде на трима човека. Тоест, отидете си в мъртвилото и чакайте. Съберете трима човека, влизате в игра пак. Това разбрахте ли? Добре. Ще чакаме още някакъв минут и ще почваме. Сега ще ви покажем. Избягвайте се стрелята от близко, особено в сгради. Много често някой застанал на вратата и чака. Това, че някой идва и си вика, леле, бати кефа. Може да си спестявате такива сцени, или после като го чуеш, че да му кажеш, колега, тук съм, нали? И да се раздалите на някакво разстояние, един от друг да продължите, си играете. Най-вероятно си изпозастрелят от 20 на нали? А има ли някаква альтернатива, например, да му кажем стрелян или нещо? Ами, да, но само ако наистина не те е видял и си много близко до него. Мисля, по принцип няма такова понятие като сейф, защото хората не го разбират, излиза. Виждам 5 човека в гръб и биха му бити сте. Да. Не, не са, така, защото да. Сега ще видите в процес на играта, особено има малко вятър, на 20-30 метра топчето се отклонява и ти само си мислиш, че виждаш, че отива в него, действително. Така че, просто ако си много близо, да, може така да потупаш. Да. Нали, хубаво е да ги спестиш.
нали, пазете се. Общо взето, да. Боли наистина, не е приятно. Само навън е ясно, че няма се видите толкова близо, но по сградите внимавайте. Внимавайте, като ходите покрай сградите, има щупени стъкла, нали, по земята и такива неща. Гледайте краката, като се катерете, не е обезо по 100%. Не се катерете по покривите, ще я подчертая. Не се катерете по стълби, които са правени преди 40 години. Не знам дали ще издържат заварките. Нали, няма какво да търсите горе, общо взето това, което ще ви трябва като обекти да намерите и да изпълните като мисия, не е на покрива. Безопасността на първо място. Но не и на горе, на това ще ми всичко на земята. По бетонни стълби може да скачиш. Външна стълба, такава, нали? Че ходите навсякъде, където искате, просто... Ако някой падне и се нарани, викайте силно стоп игра. Всеки, който чуе стоп игра, и той вика. И стоите на едно място и виждаме какво е станало. Нали, понеже не е приятно някой да се отрепава ни да си играме. Ако видите човек без пушка очила, нали, цивилен и медиум в чар, също викайте стоп игра, нали, са да отрепаме човек. Преди да продължим към битката обаче, искам да благодаря на днешният спонсор, а именно World of Warships. Ако сте фенове на това да се ципите с бойни кораби сред океана, посред нищото на практика или на някакви островчета, може да се качите в един от тези чудни кораби, дето пушат и замърсяват околната среда. Освен че замърсяват околната среда, обаче разбира се, може да се забавлявате с приятели, като се събирате на групички и да играете игри заедно. И каквото пожелаете, така че стига кораба да ви го позволява. В играта цъфти разнообразие, има 474 кораба и 4 класа, които са крузер, дестройери, бойни кораби и aircraft carrier, което са самолетоносачи. Самолетоносачите според мен са най-интересни за игра, защото можеш да кампиш най-отзад и да цепиш всичко, без да можеш да те удари то. Ако искате да ви е по-интересно, аз ви предлагам да не бъдете такива нубове, а да влезете в центъра на битката и да се разцепите. Разбира се, ако нямате кораби и сте нови играчи, може да използвате линка долу в описанието, който ще ви помогне, за да получите тези невероятни бонуси. Като разбира се, акаунтът ви трябва да бъде нов и да не сте играли играта до сега. Да получавате 200 дублона, 2 кораба, 20 камуфлажа, 2,5 милиона в кредити, 7 дена премиум, което по принцип се плаща. Като хора, не забравяйте, че премиум корабите, които ще получите от Батви Васко, ви дават хем повече кредити, хем повече XP. Като отново ви напомням, линка е долу в описанието, а сега да продължаваме с битката. А, тия си тръгнаха като на паша. Чакайте бе, терористи! Дайте да минем надолу, Боби. Давай. Е, там има! Ти от нашите ли са? Шт! Не стрелите! Това му цирика! Оцелен! Айде! Първи кил! Зарегайте! Е, там! Е, го ето! Абе, много сме на едно место, бе! А! Оцелен!
Измрехме! Не знам. Дъжи, жи. Момчета, целта ни е да намерим лище с код за бомбата. Назад, бавно. Бавно назад. Пази ми гърба. Искам да видя от тук. Е, там има двама, се крият. Не отивай, чакалят некъде. Meanwhile. Стой, на открито сме. Тука, че ни оцелят на затворено. Върнете се, върнете се. Че ни оцелят на затворено, върнете се. То не го ли оцелих, бе? Ай, май са паднали, връщат се. Да, бега, бега. Май съм го убил. Аз го виждам един, ама не мога да го оцеля от тук. Това е ми снайпер. Е, там има един. Не се качвай.
А? Ела тука. Има добра видимост. Ама има ли нека? Аз търсих паролата. На нивото на гърдите. На нивото. Добре. Търсиме парола. Отпред, отпред има. Аз минам. Ето е тук айте отзад. Да. Там по принцип гумите се крият. Да. Там се крият много. Стрелят от тука. Излизаме ли? Тука леко само. Е там! Това са наши. Това са наши тука. Извинявай. Как те дръмнах? Това го видях как е да... Много, много точно право ти хипе, брат. Thank you.
този момент сме някъде на около 2 часа и 20 минути от началото на играта. Чувствам се адски изморен и някакъв пичага ме оцели в гърба и реших с това да сложа и края на своята игра. Майко, след близо 3 часа стреляне, направо съм скапан. Оцелиха ме едва няколко пъти, като единят ето тук и ето тук на тази ръка. Като цяло е супер яко, имаше обаче хора, които мамеха. Не знам дали тези кадри съм ги хванал с камерата, защото все още съм на бойното поле. Така че, ако съм ги хванал тези кадри, ще видите. Значи, по принцип, доста точно стрелях, очаквах да съм доста по-зле. Защото съм стрелял и друг път с истински оръжия. Но с тях ми беше доста по-напрегнато, а тук е наистина по-спокойно. Та, с половин пълнител, доста далечо разстояние, двама направо ги разцепих, а пък други двама от съвсем близо, изхабих цял пълнител по тях. Те се въртяха наляво, надясно, чуреха се откъде ги стрелят. И нищо бе, не умряха. Живи си бяха хората, скриха си се някъде и си продължиха. Но като цяло е супер яко и ви го препоръчвам да пробвате. Не е скъпо, за 3 часа и 30 лева. Това включва екипировка, оръжие, бойно поле, а ако си имате и собствена пушка, вие само 10 лева за 3 часа. Но това, разбира се, вече има и значение на коя база играете. Защото гледах и някои, които са си точно в София и са по-скъпи за по-малко време. Но като цяло няма кой знае колко голяма разлика. Уха! Беше направо невероятно и със сигурност нямам търпение да го направя за втори път. Освен това, за момента клипът е около половин час, така че предполагам ще бъдете адски доволни от това, което ще видите. Разбира се, ако желаете да заснема и второто ми ходене, защото със сигурност ще има такова, просто аз и всичките ми приятели се заребихме адски много. Щупете тежко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и, разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път!